Само преди да продължим към видеото, да кажа, че имам Дискорд. Ако искате ме добавите, виждате името на Дискорда ми на вашите екрани. Можете да ми задавате всякакви въпроси, да ми пишете всичко, което се интересувате. И нека продължаваме към видеото. И здравейте хора, аз съм Андрю и днес снимаме на Subway Surf. И ще си поговорим. Това ще бъде просто е така кратко клипче. Ще си поговорим относно стримовете. Това, което исках да кажа, че ще има стримове, но точно сега няма да са толкова често. За тези, които питат, за тези, които не знаят, канала ни за стримове се казва AK Streaming. Там качваме отново само стримове, понеже другия ни канал се прецака, както и този. Тогава ще имаме стримове. Отново повтарям, не много често. И както може би сте видяли, не съм сигурен дали ще е сложено в клипа. От началото на клипа би трябвало да е сложено едно нещо за Дискорда ми. Да, който иска да ме добавя за приятел, който иска да ми задава въпроси там. Нали, разбира се, може и тук в YouTube. Не знам дали се сети да си оставя долу името в описанието. Ай, като цяло, да. И преминах към Дискорд. Всъщност това не е относно стримове, но сега ще ви кажа. Преминах към Дискорд, защото когато говоря от месенджер, качеството на микрофоните, на аудиото, на камерата е много лошо. И първи път, който тествах Дискорд, си казах, това е страхотна програма за разговор, за чат и за всичко, което се сетите. Единственото нещо, което не ме кефи, е, че когато ми звънят и не съм на линия, няма как да вдигна. Смисъл, не ми показва, че ми звъни някой, а при месенджера ми показва винаги, когато някой ми звъни. Но това не е проблем и сега ще ви кажа защо. Защото това е, нали, от заглавието на програмата се пише, че това е, нали, програма за геймъри. И е нормално. Абе, да кажем нещо като Skype. То всъщност е Skype. Обаче пак с много по-хубаво качество. И като цяло има много по-малко бъгове. Мисля, че може да се каже, че е малко по-новичка програма. Всъщност може и да е много стара. Аз въобще не съм сигурен. В смисъл, буквално днес, не знам това кога ще го гледате. Днес е вторник. Днес се изтеглих и още от първия ден забелязах колко хубава програма е това. И точно затова си казах вече, няма да използвам месенджера, да се мъча, да не чувам своите приятели какво говорят и някакви подобни. И ще си направим Дискорд група, която ще бъде специално за всички абонати, които искат да се свържат с нас, да говорят лично с нас. Първо да намерим как, второ да видим как се получи. Дали ще има хейтери, които само ще досаждат и ще ни звънят постоянно, нарочно да ни кажат някакви глупости. И не знам, ще го решим това.
А стримовете в момент се опитвам по някакъв начин качеството да им бъде с 1080p, не че има някакъв проблем. А второто нещо е да открия някаква програма, на която лаптопа няма да ми лагва, да се вижда хубаво какво играе, фактически Minecraft. Наистина, ужасно много искам да снимам на Minecraft, каквато и да е игра. Второ е, че трябва да съм задължително с рейзърките, кракените, имам в предвид слушалките, защото нямам вграден микрофон в лаптопа и когато правя дълги стримове, явно няма да ми е толкова удобно. Всъщност аз няма да ги правя дълги стримовете, но за всеки случай казвам. И ако имате някаква информация за хубава програма, или ми напишете долу в коментарите името или в дискорда ми, за да я проверя, да видя дали ще, да я тествам, да видя дали ще ми стане за лаптопа и за сега да стримвам с нея, само да кажа предварително, че качеството на стримовете в никакъв случай няма да, няма да е хубаво. Като казвам няма да е хубаво или ще е нещо от сорта на 480p или от 360, но няма как да ви предоставя по-добро. Като цяло май ще е по-добре, по-качествен геймплей, отколкото само да забива видеото. Да е с гадно качество, обаче да е качествен геймплей, хубав. Як, вместо да набухам качеството на Макс на 720p или на 1080, което е абсурд. И да ми лагва толкова много, че смисъл дори 5 FPS да не дигне. Ще се опитам да направя нещо. Това го мислим с Андреас. И това е. Така. Ако скоро ми писне да стоя през цялото време с слушалките, може да си купя микрофон. И знам кой микрофон да си купя, но за сега едва ли, защото по принцип бих казал, че Razer кракените съм доволен от тях, защото издържат на дълги. Дълги какво? Как да го кажа? Дълго време без да ти гръмва главата, без да те болят ушите и някакви подобни. И нещо, което бях видял, ми беше интересно. Atel Trit, няма как да не го знаете. Преслав Atel Trit Иванов. Мисля, че наскоро беше направил ревю на слушалките Razer Kraken Pro V2. Там версия 2. И тествам микрофона, но мен ми се струва, че микрофона, който беше в самото видео, е бил фалшив, защото в момента сега ще ви покажа, само да не загубя така. В момента с този микрофон, който говоря, се чувам добре, а на видеото беше, може да се каже, много лош звук. А това в момента, което ме чувате, мисля, че е доста по-добре от това, което той беше показал. И не съм сигурен дали нали, това е добавено фалшиво, само за да
предизвиква хората да не си купуват слушалките заради микрофона, но мое лично мнение е, че микрофонът наистина е много хубав. В смисъл, ако искате някакъв такъв просто специален микрофон без слушалки да си намерите, сигурно ще бъде над 20 лева. Така че от всичките 180 лева за тия слушалки, поне 20-30 лева са похарчени за, в смисъл, изработката на микрофона, бих казал. Имат много качествен микрофон. За мен, просто това е мое мнение. Като цяло, да. Друго. Всъщност за друго не се сещам да кажа. И без това клипчето стана 10 минути вече. Така че ще изчакам да видя какъв рекорд ще направят в тази игра. И всъщност явно ще спредам скоро, защото като снимам на 1080p ми взема много от паметта. И видях защо клипчетата на Subway Surf са били с такова качество. Това е защото като, нали ми е в момент като Subway Surf, като някоя друга игра, като Tom Gold Run, просто като изправен телефона, така да го кажа, винаги качеството е така, когато е легнал, е 1080p. Ако искате доказателство, вижте последните две клипчета. Всъщност, само за тия, които имат мощни телефони или компютър, защото моят телефон има 1080p, а някои може да са по-старички и да нямат. Не знам защо е така. Това е или бък от YouTube, или бък от програмите. Също се съмнявам да и на двете програми да е бъгнал, така че това трябва да е от YouTube. Ще се разтърся малко и с интернет и с YouTube да видя на какво се дължи това. Още едно нещо, че всичките клипчета, които рендървам, са на 60 FPS. И всъщност и стримовете трябва да са така. И стримовете трябва да са така с 60 FPS и явно при мен ще ми лагва много, но като вас ви е рендъра ви е на 60 FPS, няма да ви лагва толкова много Minecraft, колкото на мен. Докато стримвам или снимам, например. Което е до някъде добре и до някъде зле. Първо, защото на мен ще ми е неудобно. Второ, че при вас като не лагва, ще виждате колко съм, в смисъл, зле, само защото ми лагва. И като цяло това беше от клипа. Вече стана 30 минути. Аз пък 30, 13 минути. Това беше. Надявам се да отново да съм ви придобил с много информация и до следващия път. Чао!